COVID-пандемията и в момента все по-усложняващата се обстановка, това, което мислехме, че ще премине за 2-3 месеца, може би ще ни отнеме много повече време. И за това въпросът за достъпа през обществените библиотеки до цифрови ресурси е изключително важен. Това, което нашите читатели искат непрекъснато от нас, е достъп до съвременно съдържание онлайн. След като затворихме библиотеките, какво можехме да предложим на нашите читатели, освен тези произведения, които са цифровизирани по различни проекти, представляват нашето културно наследство, но това са неща, които обхващат един минал период от времето и приключват горе-долу в периода 1944 година, когато са изтекли авторските права. Благодаря на моите гости днес тук в клуб Перото. Както знаете, събитието е обявено като хибридно, затова ще имаме част от участниците, които ще се включат онлайн през Zoom. Нашето събитие се излъчва във Facebook страницата на фундацията. Благодаря на смелите ми гости, които са сред нас. Това са Виктория Бисерова от издателство Ентусиаст, Светозар Желев, директор на Центъра за книга към НТК, приятел на библиотеките, на книгите. До мен е и Александър Петров, дългогодишен съмишленик за това, как електронните книги да станат по-популярни и да се предлагат в библиотеките от Библио.бг. Камелия Конева от Столична библиотека. Тя ще сподели опита на Американския център с това библиотеката да предлага достъп до електронни книги на английски език. И съответно онлайн ще се включи Ани Лазарова, която ще представи правната рамка на достъпа до електронни книги, Велизара Добрева, председател на управителния съвет на Асоциация Българска книга, и Манол Пейков от Жанет 45. Ани Клисарска от Storytel също ще се включи онлайн. Предварително молим за извинение, ако отново имаме някакви технически трудности. Като първи опит в такъв тип смесено събитие, може да има някои забавяния в звука, но се надявам всичко да бъде наред. Така че нека да започнем. Ще ви покажем няколко слайда, в които аз съм се постарала да обобща това, че достъпа до електронни и аудиокниги през библиотеките е решение, което се прилага. Не лишават читателите от възможността да вземат електронни и аудиокниги през библиотеките. Знаете, че библиотеката има обществена и социална функция. Тя дава възможност за равен старт на хората. Не всеки може да купи, освен това, всички книги, които иска да прочете, така че библиотеката е онова място, което дава възможност на всички по всяко време да могат да четат и да се развиват. Подбрали сме няколко слайда, които включват общия интерфейс на те се идентифицират с читателските карти, избират си от библиотеката, от която имат карта, и това е направено с оглед на статистика и на обобщаване на резултатите.
Тоест, много е важно в тези, когато говорим за електронни книги, да осъзнаваме, че става дума за достъп до това съдържание през различни електронни платформи. Не става дума непременно до сваляне на персонално устройство, компютър или мобилен телефон или друг тип електронно четящо устройство на даденото заглавие, а става дума за онлайн достъп до такова с определени параметри за ползване. Така че нека да започнем с Ана Лазарова от Цифрова република, която ще я включим през Zoom, ако има готовност, за да ни каже какви са правните аспекти на електронните книги на ниво Европейски съюз към момента. Здравейте! Чуваме ли се? Здравейте! За съжаление, аз нищо не мога да чуя от перото, така че малко съм без обратна връзка. Надявам се, че се чуваме. Моля да ми дадете знак. Говорете, чуваме ви, Ани. Супер, благодаря. Здравейте! Много ми е приятно да съм тук. Много благодаря на госпожа Спаска Тарандова за поканата. Ана Лазарова се казва. Адвокат съм, занимавам се с авторско право и освен това с застъпничество в сферата на свободния достъп и с в момента случващата се авторско-правна реформа. Координатор съм тук за Creative Commons в България. И днеска ще ви говоря за авторско-правния статут на електронните книги. Когато преди, може би, месец стана дума за това, че бихме искали да ви дадем малко повече подробности за това какъв е статута на електронните книги, за мен беше сравнително нова материя, не съм се задълбочавала в нея преди това. И сега ще се опитам така да споделя с вас всичките интересни заключения, до които стигнах, когато се зарових в съдебната практика на Европейския съд по този въпрос и всичките меандри на която практиката прави до момента. За съжаление, няма да мога да не позволява хибридната форма на тази конференция да ви пусна анкети, както исках, и да видя какво е вашето мнение и нали, как вие разбирате правната уредба. Но се надявам след това в последствие някаква обратна връзка да получа, евентуално в последващата дискусия и въпросите ви. Сега ще стартирам с малко общи положения по отношение на авторското право и се извинявам на всички, които са наясно за това, че ще ги отекча вероятно, но всички останали просто да ги въведа малко в материята. Авторското право е едно изключително право на създателя да разпространява, да възпроизвежда своето произведение. То възниква автоматично. За да възникне, не се изисква никаква регистрация. В момента, в който се обективира едно произведение, върху него възниква авторско право в полза на автора. Правото е временно. В общия случай в Европа продължава 70 години след смъртта на автора. Ако има няколко автори, съответно след смъртта на последния автор. И е териториално. За съжаление, в онлайн среда е малко трудно да се проследи авторско-правния статус на произведенията и съответно защита на авторското право, защото всяка една държава си има различна система, включително на защита. На европейско ниво тази система е частично хармонизирана, но не изцяло. И сега на нас това, което ни трябва, е съдържанието на авторското право, за да се ориентираме какъв точно е статута на една електронна книга. Трябва да знаем, че авторското право е един букет от правомощия, различни правомощия. В нашата континентална правна система автора има неимуществени и имуществени права. Неимуществените права включват права като това
да се цитира името му, да не се променя произведението му и така нататък, а имуществените права са така нареченото използване. Аз би ги разделила, те са най-различни видове права, аз би ги разделила условно на 3 категории. Едната е възпроизвеждане или копиране. Това е правото на автора да разреши и да забрани копиране на неговото произведение, включително в цифров вариант, т.е. цифровизацията е там. Следващата група е комуникация, бих я нарекла. Вътре се включва разпространение на материални носители, например разпространение на книги, публично представяне, публично изпълнение, излъчване, предоставяне на достъп на публиката до някое произведение онлайн. Това е общото в групата комуникация. И третата група правомощия на автора е преработка, т.е. той може да разрешава и да забранява преработка на своето произведение, вътре влизат превод, ремикс и така нататък. И сега ние ще се концентрираме върху комуникацията, защото в зависимост от това, коя от употребите, кое от тези правомощия се прилага към електронната книга, нейният режим, евентуален режим страшно много се различава. Така, в комуникацията, първото нещо, което е възникнало като правомощие на автора, това е разпространението на оригинал или на екземпляри от произведението. Условно ще му казвам дистрибуция, за да ни е по-лесно. Става дума за разпространение на екземпляри от книги, в случая на хартиени книги. Сега, това, което е много важно за разпространението е, че с него се свързва така наречената доктрина на изчерпване на правото при първа продажба. В момента, в който вие си купите една книга, тя вече е ваша и автора не може да проконтролира в последствие дали вие няма да я препродадете, дали няма да я отдадете под наем, да я заемете, да я подарите и така нататък. Тоест, при разпространението правата на автора за контрол над произведението му приключват след продажбата. Сега, това е било правилото от край време. Как обаче се уреждат как се урежда дейността на библиотеките в този случай? Тя е разчитала изцяло на това изчерпване. Тоест в момента, в който библиотеката се снабди и купи определен екземпляр от книга, оттам нататък тя може свободно да я дава в заем и така нататък. По принцип, първите схеми за публично даване в заем възникват втората половина на 20 век в скандинавските държави. Но това не е общото правило, нали, че се регулира отделно даването в заем. Налага се подобна регулация през 90-те години. Може да се сетите защо. За съжаление, нямам възможност да чуя от вас обратна връзка, но защо смятате, че 90-те години се регулира изрично даването в заем и отдаването под наем? Заради видеотеките. Заради видеотеките, защото няма как да се приложи изчерпването на права в момента, в който даден субект си... Само един момент получавам. Да. В момента, в който даден ползвател си купи една видеокасета, след това да развива бизнес с нея, това уврежда, разбира се, интересите на авторите и поради тази причина трябва да се уреди отделно специално отдаването под наем. Това се случва в 90-те години. Чакайте само, че извинявайте, обаче с този чат. Така. Директивата виждате, че от 2006 това е защото тогава е ревизирана фактически, иначе от 90-те години тази директива. Сега. Отвъд разпространението, други действия, които могат да се случат с един обект, са действия по разгласяване. Традиционно първото правомощие на автора в това отношение е публичното представяне и публичното изпълнение. Изложби, концерти и така нататък.
Последствие през 20 век се регулират отделни действия на комуникация, които са излъчване, кабелно препредаване и така нататък. И те до 90-те години също така са били уреждани много казуистично. 90-те години се приемат едни-два договора за авторското право на Международната организация за интелектуална собственост, където се урежда принципно правото на публично разгласяване. Идеята е то да обхваща вече новите форми на разгласяване на произведения и най-вече разгласяването онлайн, което е кръстено предоставяне на публично разположение. Сега, как се използва цифровия обект? По принцип в правото има едно старание да се прилага така наречената технологична неутралност, когато се уреждат нови технологии. Тоест, ако е възможно да ги направим възможно най-общи, да не се налага казуистично всяка нова технология да уреждаме, за да можем съответно да имаме една универсална уредба, която ни върши работа с бързото развитие на технологията. В случая, като използваме уредбата, с която разполагаме, според вас какво бихме приложили като уредба към цифровите обекти, към електронните обекти? От една страна, ако приемем, че те имат същия статут като традиционните обекти, материални обекти, това означава, че приемаме, че когато ги разпространяваме, имаме разпространение или дистрибуция. И ако приемем, че имаме дистрибуция, това означава, че имаме и изчерпване. Тоест, ще се окаже, че автора не може да контролира, след като продаде един електронен обект, той не може да контролира оттам нататък неговото разпространение. Ако приемем, че от друга страна електронните обекти са обект на разгласяване, т.е. на комуникация към публиката, то тогава се предполага, че автора трябва да контролира и може да контролира всеки един акт на разпространение, т.е. всяко едно качване онлайн, всеки един даунлоуд и така нататък. Би трябвало автора да го контролира. Затова много зависи кое от тези действия ще приложим към обектите. Тук аз с удоволствие бих пуснала в Zoom една анкета, за да видим какво смятате, какво е приложено в крайна сметка, но понеже няма как да стане, просто помислете си какво е за вас правилното решение, пък аз ще ви кажа какво е решил Съда на Европейския съюз по този въпрос. Така. 2012 година е първото решение на Съда на Европейския съюз, което касае разпространение на такива електронни обекти онлайн. Става въпрос за решението JustSoft. Това е една онлайн платформа в Германия, която продава платформа за продажба на second-hand софтуер, образно казано. Това, което те правят, е ползватели на лицензии. В случая става дума за Oracle, защото Oracle е инициирал производството срещу JustSoft. Ползватели на лицензии, които са си купили лиценз за използване на продукти на програми на Oracle, да кажем, са си го купили за повече потребители, отколкото те самите ползват. То в условията, да кажем, имат право да ползват 10 потребители, те реално ползват само 5 потребители. За останалите потребители лиценза на практика го продават в тази платформа. Като купувача си даунлоудва същата програма и я използва. И сега тук въпросът възниква, това продажба ли е, съответно имаме ли цифрово изчерпване и съответно може ли JustSoft да организира препродажба на компютърни програми. Като самия JustSoft твърди, че актуализира лицензите, така че да могат да ги ползват следващите ползватели и че снабдява получателя с нотариално заверено удостоверение, че се е случила продажба. Oracle, разбира се, твърди, че в случая те са
предоставяли софтуера на своите ползватели чрез лицензионно споразумение и ползвателите нямат право оттам нататък да го препродават и да правят каквото и да било, защото софтуера лиценза не е изключителен и не е прехвърляем. Сега, какво казва съда? Първо съда казва, че продажбата е самостоятелно понятие на правото на ЕС, т.е. на Европейския съюз, т.е. всички трябва да я тълкуват по един и същи начин. И казва, че в случая няма значение дали продажбата е на материална или на нематериална вещ. Сега, подчертала съм вещ, защото превода на решението на български използва думата вещ, но на английски е item, т.е. може да е нещо нематериално, не е нужно да е вещ. И това, което казва съда е, че изтеглянето на копия на компютърна програма онлайн и лицензирането на използването й представлява едно цяло. И в крайна сметка има цифрово изчерпване. Т.е. в момента, в който Oracle е прехвърлил правата за използване на екземпляр от тази програма, независимо, че този екземпляр не е записан на някакъв носител, стига използването да се прехвърля за неограничено време, т.е. да не е примерно само за 1 година или нещо подобно. И за това използване да се плаща цена, която съответства на едно материално копие, то в такъв случай се счита, че имаме продажба. И оттам нататък ползвателя може да си прехвърля тази програма, независимо, че тя не е на материален носител, онлайн, както намери за добре. Тоест, UseSoft решението от 2012 ни казва, че електронният обект и материалният обект имат един и същи статут по отношение на софтуера. Което означава, разбира се, да, това го казахме, цифрово изчерпване. Сега, въпросът е, прилага ли се това решение за електронните книги? Миналата година се оказа, че не се прилага и че електронните книги имат друг статут. Това е така нареченото дело Том Кабинет, което края на миналата година излезе. То е доста скорошно. Том Кабинет пак е една платформа, подобна в Холандия този път, която се занимава с това да препродава втора ръка електронни книги. В общи линии са се опитали в своите правила да копират правилата на UseSoft, за да се съобразят с досегашната практика. Какво обаче казва съда? Съда казва, заключенията в UseSoft не могат да се приложат по отношение на електронните книги. Първо, защото UseSoft се базира на директивата за компютърните програми, което означава, че тя е специален закон и не може да се прилага към всички останали обекти на авторско право. Освен това, директивата, която се прилага по принцип за обектите на авторско право, така наречената InfoSoc директива от 2001 година, има специален член по отношение на разпространението, на дистрибуцията, където изрично се казва, че той се прилага само за материални обекти, т.е. нематериалните са изключени. И в този смисъл, в общия случай казва това решение, нематериалното копие, само един момент. Да, отиваме към край, да, това е към края. Нематериалното копие не може да се разпространява както се разпространява материално, съответно се смята за акт на комуникация и съответно има нужда от лиценз всеки път, когато се разпространява. Тоест не може веднъж направена продажба, оттам нататък автора да не може да контролира какво се случва. Сега, тук обаче възниква въпросът. Добре, електронните книги не са равни на хартиените книги по силата на общото европейско законодателство. Как обаче действаме с даването в заем на електронни книги? Може да си мислите, че сте разбрали, но не сте. Тук след това минаваме към следващото решение, което то от 2016 година, хронологично е малко по-назад, но става дума за следното. Асоциацията на обществените библиотеки в Холандия
това съкращение VOB, което, за съжаление, аз не мога да го произнеса на холандски неговото име, съди една фондация, която би трябвало да получава лицензионни възнаграждения за отдаването в заем на електронни книги, за да установи, че по отношение на даването в заем от библиотеките, електронните книги се равняват на хартиени книги. И успява да постигне решение на Съда на Европейския съюз в своя полза. Съда на Европейския съюз казва, в случая по отношение на отдаването в заем, екземплярите в дигитален формат се равняват на хартиените екземпляри. Стига да са от законен източник, стига да става дума за даунлоуд от сървъра на библиотеката, стига срока за заемане да е ограничен, т.е. в момента, в който потребителя даунлоудне този екземпляр, да има само един екземпляр да се използва. На принципа, колкото екземпляра има библиотеката, толкова да дава за даунлоуд, нали, да не се използват повече екземпляри. И съответно, след срока на използване, вече технически средства за защита да подсигуряват това, че повече не може да се използва този екземпляр. Така че, в крайна сметка, какъв е извода? Въпреки стремежа да се уреждат тези отношения съгласно принципа за технологична неутралност, видно е, че решението за това какво точно ще се приложи по отношение на авторско-правния режим на електронната книга, зависи от това първо какво правим, какво е действието, дали е продажба или е даване в заем, зависи от технологията, която се използва, дали е даунлоуд, дали е стриминг и така нататък. И също така зависи от обекта, конкретния обект. Тоест, за електронната книга и за софтуера е различен режим. Благодаря ви за вниманието. Съжалявам, ако съм си просрочила времето и ще ми е интересно после, ако има някакъв вариант, да направим дискусия. Благодарим на Ани Лазарова. Моля всички останали вече да се придържаме, след като очертана правната рамка, да минем по-към практически не решение, ми обмяна на мисли как това би могло да се случи. И сега предлагам първо да включим Велизара Добрева, председател на управителния съвет на Асоциация Българска книга. И моя въпрос към нея е: готови ли са издателите да започнат диалог с библиотеките и с останалите заинтересовани страни, така че да се изработи онзи регламент, който ще удовлетворява издателите, библиотеките и най-вече потребителите на електронни и аудиокниги в бъдеще в нашата страна? Благодаря. Велизара. Аз много съжалявам, но не чувам нищо от предаването. Госпожо Добрева, дали българските издатели са готови да стартираме диалога? Дали библиотеките... Добре, ако вие ме чувате, бих могла да говоря, макар че няма да е двустранна комуникацията. Наистина, авторското право и прилагането на авторското дали право българските издатели все са още готови да започнат диалог с библиотеките, с това те да почнат да предлагат електронни аудиокниги за своите потребители. Дебатиране. Аз не бих си позволила, тъй като нямам правно образование, да навлизам така дълбоко в чисто правните аспекти на авторското право, но като издател, и като председател в момента на единствената браншова организация на книгоиздателите и книготърговците в България, по-скоро бих наблегнала на другата гледна точка, до това колко е важно, независимо под каква форма и как се използват обекти
обекти на авторско право, в крайна сметка да има защитни механизми за компенсиране на авторите и на издателите при използването на книгите, независимо в какъв вид са, печатен или дигитален. Изключително важно по няколко направления. Първо, трябва да има законова разпоредба, която да защитава тези права и да се избегнат всякакви форми на легализиране на нарушенията на авторското право. Второ, естествено, тези, които са творци и тези, които произвеждат, в случая говоря и за издателите, създават книги, трябва да получават своите адекватни възнаграждения. И най-важното нещо е, ако ние пуснем много по-далечен поглед, макар че в условията на дигитализация ефектите се случват много по-бързо, ако пуснем все пак по-далечен поглед от крайният резултат, ако нямат достатъчна мотивация да творят, естествено творците ще изчезнат. И тук идва и тази опасност при дигитализацията, която е още по-голяма, отколкото когато говорим за книжни издания. Нали, заложените вече виждаме в някои аспекти на авторското право. На книга се консумира еднократно. Така че аз наистина нямам никакъв обратен контакт с вас и не знам кога и как да спра. Но при всички положения трябва да имаме предвид, че авторът или носителят на авторските права е този, който би трябвало да определя дали неговото произведение ще се разпространява, къде ще се разпространява и по какъв начин. Включително това трябва да бъде и негово изконно право и когато става въпрос за заемане в библиотеката, независимо на какъв носител. Освен това, трябва естествено да се спазват и всички норми на авторското право, какъв е периодът на авторското право, да бъде заличавано след това дигиталното копие, когато е изтекал периодът на авторското право и много неща. Но това нека да оставим на адвокатите. Аз бих казала само няколко... Може ли да ви прекъсна, госпожо Добрева, за малко? Да, добре. Да, искам да дам думата на Камелия Конева, която е от Столична библиотека и ще сподели скромния опит, който две библиотеки в страната всъщност единствено имат в отдаването под наем на електронни книги. И това са Столична библиотека и Корнера в регионална библиотека Пенчо Славейков във Варна. Те дават естествено книги на английски език, защото имат достъп до такива ресурси. Моля, Ками, да кажеш какъв е опита в ползването на електронни книги. Аз най-напред бих искала микрофон. Да споделя нашия... извинявам се. Преди да спомена нашия опит, защото той е доста малък. Трябва да светне зелено. Okay. Има зелен, да. Всичко е окей. Така, бих искала да кажа само няколко неща от опита на американските библиотеки. Първо искам да кажа, че 9 от 10 американски обществени библиотеки предоставят достъп до електронни книги. Независимо от това, че там също се водят спорове между издателства и библиотеки, имат нерешени проблеми и въпреки това не пречи да се отчита непрекъснато нарастване на отдаването на електронни книги чрез библиотеките. И как те са решили проблема? Първо, че те използват доставчици. Не всяка библиотека преговаря с издателствата, а доставчици, и, като например Overdrive, само един пример давам, те са платформи, до които библиотеките всъщност имат достъп. Всички взаимоотношения между издателите не са директни,
с библиотеката, а са чрез тези платформи. По този начин нещата могат да се централизират и някакси по-глобално да се договарят. Второ, те също нямат определено законодателство за електронните книги. Защитата на авторските права става чрез Закона за авторското право, който се отнася и за книжните варианти. Когато се купува една електронна книга, тя фактически не се купува физически, а се взима лиценз за ползването й. И тя не е собственост на библиотеката. Тоест, библиотеката не може да прави с нея каквото иска. Тя не тръгва да хвърчи в пространството, в киберпространството и всеки, който иска да може да си я свали. Тази книга си остава на сървърите на доставчика и тя не може да бъде така сваляна, копирана, изобщо всички тези неща, които са свързани с авторското право. Това се отнася и за книжните варианти. Това, че купуваш една книга и я притежаваш физически, може да я отдаваш под наем, да я унищожиш или каквото искаш да я продадеш, не означава, че имаш права върху съдържанието на книгата. Нали? С съдържанието на книгата не можеш да правиш нищо. По същия начин не можеш да правиш нищо и с съдържанието на електронната книга. Да попитам Сашо Петров. Всъщност, кое според теб притеснява повече български издател? Дали липсата на адекватни технически решения, които да осигурят защита, или това, че няма да бъдат заплатени адекватно авторските права от ползването на електронни книги? Лицензионните споразумения или техническите решения са по-трудния момент в този процес? Според мен изобщо дискусията за това как да се случи всичко това, как да се изгради тази екосистема. Тази дискусия трябваше да почне преди много години. Тя така и не започна. Дори в момента не съм чул да е почнала във вида, в който трябва да бъде тя. Значи по-скоро трябва да се почне да се прави нещо, да се отдават книги, да се стъпи на някаква начална фаза и оттам нататък да се гради и предоговарят нещата, така че да постигнем всички да са щастливи в тази екосистема, за да може да вървим напред. Ако продължаваме да тъпчеме на едно и също място и нищо не правиме, след още 10 години пак нищо няма да правиме. Технически решения има, те не са много добри, може да бъдат и по-добри, но това е част от процеса. Най-важно какво е в главите на хората. И как си го представят, нали, организациите, законодателството. Значи ние нямаме държавни политики за толкова важни неща от толкова много време и кърпиме в момента проблем след проблем. А всъщност едно такова нещо в законодателството трябва да се мине дискусия, трябва едни мозъци да мислят, да се види страната на издателите, страната на библиотеките, на потребителите. Изобщо на цялата екосистема това трябва да се формулира законодателно, което ще отнеме доста дълго време и то при желание на държавна политика в това нещо. В тази връзка искам да попитам Виктория Бисерова. Издателство Ентусиаст готово ли е да направи крачка в посока, да се започнат преговори и да се опитат да се предлагат електронни книги през библиотеките? Да, издателство Ентусиаст е готово. Ние, сега и Сашо може да потвърди, през последните 10, близо 11 години, откакто съществуваме, сме правили различни опити да предлагаме електронно съдържание. Те са били доста неуспешни, просто защото не са си заслужавали инвестициите от наша страна за малкото продажби, които се реализират и, разбира се, страха на авторите да не бъдат нарушени авторските права, т.е. потребителите да не злоупотребят с файловете на електронните книги. Точно тази различна година, 2020, обаче ни даде възможност да видим, че нагласите започват да се променят.
и така по-ясно да наблюдаваме, че нашите потребители, читателите на книгите имат необходимост от дигитални варианти на книгите, които издаваме, и затова направихме тази крачка. В средата на годината инвестирахме необходимите средства, за да имаме технологичното решение да предлагаме част от книгите си в електронни варианти. Естествено, продължават разговорите с автори, които все още не са убедени, че трябва да предлагаме книгите им. Наистина, Сашо е прав, че това ще бъде дълъг процес за промяна на мисленето, но съм убедена, че ще има така или иначе и все по-добри решения, не само тук, а и по света. И мисля, че няма издател, който да е против да започне някакъв разговор, и че тази дискусия наистина е крайно време да започне, за да отговорим на потребителските очаквания. Защото, знаете, много често сме чували обвинения от страна на читателите. Ние злоупотребяваме, четем от нерегламентирани места книги, защото вие не ни давате достъп. Естествено, това не може да бъде извинение, но е много важен сигнал, с който ние трябва да се съобразим, че те имат нужда от много по-разнообразно дигитално съдържание и ние трябва да отговорим на тези потребителски променени очаквания и потребности. Благодаря, Вики. Да, и в тази връзка искам да попитам Светлю. Време ли е да спрем да се оправдаваме, че българският читател е пират, и наистина да потърсим и да намерим онази смесена платформа, в която да си съберат и протегнат ръцете издатели и библиотеки, така че ние да предложим един достатъчно подходящ потребителски интерфейс на дадената платформа, защото аз на този етап не смятам, че всяка библиотека и всяко издателство трябва да търсят единични решения. Трябва да се търси общо решение с общи усилия, така че да се осигури този достъп до електронно съдържание, най-общо да го кажем, на потребителите. Със сигурност този разговор трябваше да започне, както и Сашо каза, преди 10-12 години, когато стана ясно, че дигиталният формат е нещо изключително важно и ще заеме своето полагащо се място в цялата екосистема на книгите и в България, и в света. Тогава, като издател, издавах първата електронна книга в България, беше Българско гражданско процесуално право на професор Живко Сталев. Инвестицията беше много голяма, но тогава, разбира се, бяхме изпреварили прекалено много времето си и нещата не се получиха. Въпросът е, че все още няма и не виждам начин този диалог да се случи, защото има много голям проблем и по отношение на законодателството, и по отношение на разбиране на страните, които гледат изцяло и само от своя собствена гледна точка върху проблемите, свързани с дигитализацията, с отдаването под наем, лицензионните договори и всичко останало. За мен разговора, примерно, който трябваше да бъде проведен за Public Lending Rights и за правата за отдаване на книги на библиотеките, който ако се беше случил преди 15 години, когато България стана част от Европейския съюз, все още не са 15, разбира се, 2007 година, 13 години са, но 2015 година този разговор трябваше да бъде започнат, за да може от тогава да се развиваме по отношение на дигитализацията, но да стъпим първо върху хартиените книги. Когато сега разговаряме, проблема е, че ние мислим, че седим от двете страни на барикадата, а това далеч не е така. И от трета страна седят читателите. Ние всички заедно сме в една и съща екосистема. Ако този разговор сега не бъде проведен, ние ще продължим да седим и да гледаме на себе си като враждуващи страни, каквито далеч не сме. Трябва да се обединим около това, че гражданите на България трябва да имат достъп, читателите трябва да имат достъп до съдържание, но при спазване на всички задължения, свързани с авторските права. Този разговор и такава практика има в цяла Европа, има добрите примери, които, за съжаление, ние отново не използваме. Не знам какво трябва да бъде направено. Държавата от една страна със сигурност би трябвало да бъде един от инициаторите, но според мен трябва много повече активност и от страна на библиотеките, и от страна на издателите за този разговор. Защото при наличието във всяка европейска държава на действащи системи за дигитализация, дигитални платформи, това, което каза госпожа Конева за 9 от 10 библиотеки в щатите, които дават дигитални книги,
Ясно е, че все още няма идеални условия за това, но не започнем ли да работим по създаването на такава екосистема, ние в крайна сметка ще продължим и следващата година през ноември да си водим същия разговор, без всъщност нищо да се е случило. Така че трябва да бъдат, според мен, организирана нов разговор и кръгла маса на тази тема, като се разгледат наистина най-добрите практики в европейски мащаб, за да можем да постигнем споразумение и то с дейното участие на държавата, защото държавата е важен и регулаторен, но и институт, чрез който гражданите на държавата да добият достъп до книгите. А не да си говорим за колко пари се дават за книги на библиотеките. Все още това е разговорен. Разговор, който е преминат в нормалните страни преди 20 или 30 години. Да. В момента ние говорим за дигитализация, при положение, че в книгите влизат по 1200 лева или 1900, мисля, че беше годишно за нови книги. В библиотека имате. Библиотека имам предвид, като един проект. Да. Това все още е огромен проблем, а ние говорим за дигитализация. Трябва и да ги... Аз смятам, че и двете теми трябва да се движат паралелно. Абсолютно. Не можем, нали, да се фокусираме върху една. Само искам да дам думата на Камелия, която да каже как те дават книги електронни на читателите си, каква е финансовата рамка, така да кажем, нали, че те не купуват книгите, купуват ползването. Нали? Ако може чисто практически, Ками, да кажеш... Как се случва процеса на достъп до тези електронни книги? В случая става дума за научни, но... Аз във връзка с финансовия въпрос, тук бях подготвила също нещо. Американските библиотеки плащат много по-висока цена, когато купуват лиценз. И то за всеки лиценз плащат. Ако един обикновен потребител купува за $15 една електронна книга, библиотеката я купува за 30, 40, 50. Което предполагам, че има отношение това, към което вие казахте за заплащане на труда и въобще гледната точка на издателите. Сега как ние? Ние използваме една възможност, която EBSCO предоставят за електронни книги. Като това, което казах за ползването от американските библиотеки, важеше и за нас. Нашите читатели не свалят книгата на собствен носител. Те по-скоро получават връзка към сървъра на EBSCO и ползват там книгата за определен период от време, който е въпрос на договаряне. И след като изтече, нали, технологиите контролират целият този процес. След като изтече срока на ползване, тя става недостъпна. Същото предоставят в момента и Amazon чрез Kindle устройства. Имаш възможност, вместо да купиш книгата и тя да си остане на Kindle устройството ти, заемаш я за много по-ниска цена за един месец и я ползваш, след което, нали, правата ти изтичат. Също така притежателя на книгата, който не е библиотеката, има правата да премахва някои книги от сървъра си и тогава, нали, библиотеката вече не може да ги ползва. И най-вече това, че една книга не може да се ползва едновременно от много хора. Това също е един от въпросите, който се договаря и на практика. Отдаването на книгата под наем става както с книжните варианти. И затова, ако се отвори сайта на една американска библиотека, се вижда, че над всяка електронна книга има указание дали тя е свободна в момента за наемане или трябва да се включиш в списък за изчакване. И сега това наистина е повече насочено към повече социален смисъл има, нали? Към хората, които не могат да си позволят да си купят, защото ако някой може да си позволи, той няма да се записва в списък за чакащи за една нова книга, ще си я купи веднага. Така че този
тази страна на въпроса, нали, никак не е за подценяване, че всъщност това е насочено повече към хората, които не могат да си позволят. Това е всъщност, сега ние ползвахме и една друга опция, която EBSCO предоставят, но това вече е екстра. Внасяш една сума от $5000 и в рамките на тази сума избираш от един от техния масив книги, това, което считаш, че е търсено от читателите. И те могат да избират от този масив. Примерно 800 книги за $5000. Те избират от него. Но парите от тази сума, която си внесъл като депозит, се удържат само ако някой ползва книгата. Ако я ползва, там има си определени условия, разгърне повече от еди колко си страници или нали, повече от еди колко си минути. По този начин се дава, нали, един шанс за спестяване на средства на библиотеката, която ползва. Всичко е въпрос на регулация. Да, всичко е въпрос на регулация и аз съм абсолютно съгласна с това, че докато няма една група работна, която да обмисли всички тия неща и докато аз не знам как стои въпроса с технологиите в България, но в Америка се ползва тази Digital Management, която е... тя не е само... Насякъде, то е задължително. Добре, нека сега да чуем Александър Петров. Аз така пожелах да кажа няколко коментара, защото се казаха няколко неща. Да, те са така. Въпросът е, че те имат две страни. Иначе, тук се спомена, нали, за това как библиотеките ползват в Америка междинно звено като доставчик на услуга. Това е небезизвестната Overdrive. Тя съществува още от 2010, може би 2011 година, а може би и преди това. Значи, ето тук дори може да се видят слабостите, защото се спомена как една книга може да се оттегля, как нямаш право да взимаш много книги наведнъж и така нататък. Значи, нали, библиотеките трябва да може, ако си изследовател или правиш някакво проучване, да можеш да копираш, да взимаш текстове от книгата, трябва да можеш да боравиш с доста книги едновременно. Тоест тази функция на библиотеката в този вид, Спаски, към тебе говоря, се нарушава, нали, защото ти нямаш този достъп, както в момента можеш да отидеш в библиотеката и да разгърнеш едни печатни книги. Тоест, ето това го няма. Тоест, това има нужда от обсъждане, от дискусия, от технически решения и така нататък. Другото, което е, примерно, освен американския опит, аз имах една среща с едно издателство от Северна Европа преди 2 години, които казаха, че изключително силно перо в техният бюджет годишен е ползването на книги през библиотеките, защото имат някаква регулаторна рамка, при която държавата им дава по €1 на всяко ползване на електронна книга. Тоест държавата е заделила един бюджет и пак има определени квоти, определено изчакване, но те получават за всяко ползване, не са ощетявани. Има една дискусия колко трябва да е била тази сума. Те са щастливи с това, потребителите са щастливи, а който не иска да чака, има възможност да си купува книгата директно и има веднага. От трета страна, когато се говори за технически решения, трябва винаги да си има предвид, че те трябва да са отворени, трябва да са такива, които не зависят от дадена корпорация. Много често, когато се говори за електронни книги, веднага някой казва Амазон. Окей, но може би Амазон изобщо даже трябва да бъде забранен да се споменава, защото това е първата фирма, която налага ограничения, технически пречки и изобщо собствени формати, които пречат на лесното манипулиране на книгите, изобщо достъпа до тях от по-голяма екосистема. Всичко се заключва в техния монопол. Така че забравете за тази тема, ако се говори за достъп до библиотеките, изобщо до технически решения. Значи техническите решения трябва да бъдат неща, които дават достъп до... Имаме ли време още 1-2 минути? Да. Техническите решения трябва да са такива, които дават достъп лесен на хората и не се ограничават до корпоративни решения, които зависят само от един играч в сферата. Освен това,
форматите, освен че трябва да са отворени, трябва да си има предвид как ще бъдат ползвани от другата страна, от към хората. Тук се спомена, те получават книгата, ама я взимат от сървърите на доставчика. Значи, какво значи взимате от сървърите на доставчика? Аз ако виждам книгата на екрана си, означава, че мога да я сканирам по някакъв начин, да запиша това, което го виждам и хиляда други решения. Не е трудоемък процес, мога да ви го демонстрирам, ако искате един ден да седеме, да се пробваме. Да, няма да снимам с телефон, ще направим друго нещо. Но идеята ми беше, че книгите как се четат от потребителите, има нужда от софтуер, от устройства, от технически решения, сървъри, от страна на доставчиците, издателствата, как работят с това, как подават книгите. Това е толкова дълъг разговор, не само финансово, не само какво желание имаме, това е свързано с инфраструктура, с начин на работа. Спирам аз. Съгласна съм и затова Европа, всяка европейска страна търси собствени решения и те отнемат, аз така като направих едно търсене, това как е решен този въпрос в част от западноевропейските страни и този процес отнема 3-4 години, докато се изработи механизъм и наистина по-скоро вече се търсят решения в платформи и Нидерландия е един такъв добър пример. Те имат едно обединение, защото не мога да го нарека фирма, то е обединение на издатели, на библиотеки, на асоциации, които работят съвместно за това да имат единна платформа, в която имат достъп. Да. Така че ние ще прескочим едни, според мен, периоди, които в Америка, като първа страна, която започна да предлага електронни книги, имат своя специфика, но имат добри европейски решения. Сега предлагам да включим Ани Клисарска от Ани Лазарова искаше да коментира нещо. Добре, аз само исках да направя едно уточнение и разграничение. Има разлика между книгите, които са научни, създават се с публични средства. Да, наистина при тях достъпът е различен и регламентът е различен за ползване на такива книги. Но когато става дума за книги, които са как да кажем, комерциални, развлекателни и така нататък, там вече наистина режимите са по-различни и въпрос на споразумения. Нека да включим Ани и след това бих помолила Ани Клисарска от Storytel. Те имат свой опит, но пък аз искам да ви кажа, че на места техния опит, Storytel предлага и книги под наем на библиотеките в едни страни. Нали? Ние може да имаме друга практика, но е въпрос на преговори как ще се решат. Чувате ли ме? Да, благодаря за думата. Искам само да уточня, че без, разбира се, да коментирам по същество и да взимам страна, но нормативна уредба си има в момента. И специално за Европа тя не е същата каквато е в Щатите. Тоест в Щатите повече се залага на лиценз, докато в Европа си го има това специфично право за даване в заем, отдаване под наем и даване в заем, което си е отделно. И в случая тази директива, която го урежда, позволява на държавите членки да го направят едно изключение, дерогация от общите принципи и съответно обществените библиотеки да са свободни, без изрично разрешение за всеки отделен случай, на авторите да дават в заем. Като при това държавата може да постанови, че може да има обезщетение към авторите, а може и да няма обезщетение към авторите. Примерите, които си даваме за европейски държави, в които има обезщетение, касаят големите държави и преди всичко скандинавските държави, където тези public lending rights си датират отдавна, те са си разписани и за тях има много пари. Но това не означава, че това е масовия случай. В света може би има не повече от 20, максимум 30 държави, които използват платени public lending rights. Иначе това е много хубаво, разбира се, защото чрез организации за колективно управление на права парите отиват от държавата директно в авторите. Но нашия случай не е такъв. Тоест при нас има такова право библиотеките да дават в заем екземпляри от произведения и няма изрично разписано обезщетение за това. Това исках само да кажа, че
Според Има закона си за авторските уредба. права, нали, библиотеките са в Да, библиотеките са в изключенията и с закупуването на книгата се приема, че се изплащат по сега действащото законодателство правата и от страна и към издателите, и към авторите на произведенията. Така че Ани Клисарска на линия ли е да я включим? Да, здравейте. Чувате ли ме? Добре, надявам се, че ме чувате, защото нямам обратна връзка с вас. Ние не чуваме. Може ли да ми кажете така, ако ме чувате? Говори. Супер, браво! Все ще намерим начин. Здравейте, аз се казвам Ана Клисарска и съм издател на Storytel. Storytel е платформа и издател на аудио и електронни книги. Аудиокнигите преобладават. В началото, когато госпожа Тарандова отправи тази покана към нас да участваме в този панел, се почудих дали въобще е подходящо да се включим, тъй като ние, за разлика от библиотеките, сме търговско дружество и отново, за разлика от библиотеките, предлагаме книги в различни формати, но до крайен потребител не могат те да бъдат предлагани през библиотеки да стават обществено достъпни. Но като слушах дискусията до тук, си дадох сметка, че всъщност има много общо между това, което ние правим и това, което могат библиотеките въобще да направят във връзка с дигитализацията на услугите си и прилагането на дигитални книги. Разбира се, има много различия във връзка с технологиите и във връзка с правната уредба, но нашата платформа е подобна на абонамента за библиотека, защото срещу абонамент нашите клиенти имат неограничен достъп до цялото ни съдържание. Тоест, те могат не просто да прочетат или изслушат една книга, а да прочетат и изслушат колкото могат книги за периода на техния абонамент. И това е възможно заради стриминг технологията, която използваме. И смятам, че това, извън, разбира се, факт, че аз работя в тази фирма, но смятам, че има голямо бъдеще в това, което лесно може да се види не просто заради възхода, примерно, на Netflix, защото смятам, че икономиката е стигнала до този момент на развитието си, когато притежанието вече не е толкова ценно, по-ценен е достъпа. Споделената услуга, достъпа до споделена услуга. И това го виждаме както в възхода на стриминг платформите, така в появата и доброто представяне на всякакви подобни компании, като Airbnb или Spark. Въпросът е не ти да си купиш една книга, независимо дали е книжна или електронна, а да имаш достъп до нея, защото в крайна сметка колко голяма библиотека можеш да си направиш вкъщи. За това смятам, че е особено важно всички, които са част от тази индустрия книжна в България, да помислят как да се впишат в тези тенденции. Впрочем, отново предполагам, че библиотеките могат да почерпят от нашия опит. Ние работим с доста издатели в България, като дистрибутираме техни книги, разбира се, с напълно уредени права. И това е напълно възможно. Тоест, това би трябвало да е възможно да се случва и в библиотеките.
Благодаря на Ана Клисарска и слушайки я нея, разбирам, че ние имаме да извървим доста голям път, защото говорим това, което и Светло каза. Ние, вие, те. Пък смятам, че издателите и библиотеките са едната страна на четящите и грамотните хора. И променящите се читателски навици на хората изискват от нас да работим като партньори. Да започнем този диалог за това, кое ще бъде най-подходящото решение, така че не библиотеките да търсят самостоятелни решения, не издателите да решат, примерно след няколко месеца ще направят обща платформа, която ще предлагат електронни книги за продажба. Ако обединим усилията си и направим така, както са направили примерно в Дания, защото аз се опирам до северните страни, но пък северните страни според мен са доста прагматични. И те, когато търсят решения, търсят икономически най-изгодното решение. За всички страни. Така че за това си мисля, че тяхният опит е доста полезен за това да се изгради такава една споделена платформа, която да осигурява достъп. Даже датската система е толкова усъвършенствана, че тя прави различни статистики на ползването по библиотеки, по региони на страната, по възрасти, по жанрове, което е полезно за всички. То е полезно и за издателите, за да планират своята политика, полезно и за библиотеките с оглед, когато развиват техните колекции. Защото не знам дали знаете, но примерно в Норвегия имат така силно насърчителна политика по отношение на местните си автори и те имат същата практика. Те плащат за всяко ползване на книга в библиотека, дали книжна или електронна, на съответния издател права. Но, или на Collective Management Organization, организация за колективно управление на правата. Но ако пък се окаже, че тази книга на този автор не е ползвана нито веднъж от един читател, защото знаете, нали, това си е принцип. 25% от издадените заглавия никой никога не ги ползва, просто така се е случило. И съответно това води до при следващата книга на този автор. Тя не е подкрепена от страна на държавата, няма това насърчаване, докато нали, той не докаже отново, че е четен, че е търсен и че има аудитория за неговите заглавия. Така че нали, много пъти библиотеката, не знам дали издателите се замислят, но когато тя купи дадено заглавие, то има риска никой да не го прочете, да не се ползва или да се ползва много малко. Но пък тази инвестиция така или иначе е направена. Ти спомена, Светло, че средствата, с които разполагат библиотеките, било от тях заделени, било от Министерство на културата по програмите, които има българските центрове за четене и информираност, са изключително недостатъчни и прецизният подбор на заглавие е важен. Друг е въпросът, че аз, която съм нали, от поколението, което е израснало с хартиената книга, смятам, че ние нямаме право към днешна дата да отказваме на част от хората, които предпочитат електронното четене, правото не само да купуват, а да имат и публичен достъп. Защото, пак казвам, не можем всички книги да купим, нали? Не, със сигурност, напротив, трябва да е задължително. И нивото на хората е различно. Статистиката показва, че 60% от издателската продукция по света се купува от библиотеките. Те са онзи инструмент на държавата, който осигурява едно ниво на грамотност на хората, което прави обществото по-проспериращо. Нали? Няма нужда да започваме разговора за четенето и грамотността, колко са важни, но те са елемент от процеса.
Аз мятам, че трябва да кажем, че имаме общи цели, нещо, което забравяме. Така както библиотеките, макар те да нямат елементарната търговска форма, която ние търсим, те имат нужда от читатели, те имат нужда от насърчаване на четенето, заемане на книги. Всичко това се отчита, затова се правят и толкова програми и събития в библиотеките и се гледа колко карти имат активни всяка година. А същото и с издателите. Ние имаме нужда от все повече и повече читатели и двете, и библиотеките, и издателствата имаме нужда да достигаме до нови групи. Това е за което всички работим. Достъпа до нови групи, на които не сме предлагали до сега съдържание. И трябва някакси да си намерим пресечната точка и да работим заедно, не само за електронните книги, в това число и за всички книги, които се издават. Да, Камиля. В тази връзка аз бих искала да кажа, че Столична библиотека в момента обръща много специално внимание на тинейджърската аудитория и подготвяме с подкрепата на Американското посолство едно пространство, което ще бъде специално за тинейджери. Много бихме искали там да предлагаме и електронни книги, освен всички други обучения в съвременни умения, които ще има там. И понеже виждам, че не можем да чакаме въпроса да бъде разрешен много мащабно, мислите ли дали е възможно да се направи някакъв иновативен пилотен проект между нашата библиотека и издателство, да речем, 1, 2 или 3. Например, ще дам този пример пак в Америка, съжалявам. Те имат една такава кампания, в която предоставят за една седмица достъп до една електронна книга за всеки, който иска да я ползва. Това е между Американската библиотечна асоциация и Overdrive. Това е такъв, наричат го иновативен проект. Това се случва една седмица с примерно книга, която е дебют, автор, който за пръв път се появява на пазара. Въобще избират или пък някаква актуална тема, книга, която е на актуална тема. И това е достъп, който продължава една седмица. Съответно се правят наблюдения, изводи и нещо такова просто не ми е оформено съвсем. Просто давам идея. Добре, можем ли да включим Радка Калчева от Варна, директор на библиотеката, която... Добре, първо Радка Калчева, която да каже, какво е нейното наблюдение през времето на пандемия, което ясно очерта липсата на електронни книги в библиотеките. И готова ли е тя да бъде част от този работен процес, защото явно ние ще трябва да намерим една група от доброволци, които да поставят началото и тук се оформя, аз мисля, една такава група, която да почне да коментира принципите, начините, по които може да стане това библиотеките да предлагат електронни книги при спазване на правата на всички. Здравейте, колеги! Предполагам, че ме чувате. Много ми е приятно, че съм част от този форум, макар и виртуално, от офиса във Варна. Нашата библиотека има малко по-различен опит с електронните книги. Ние, за разлика от Столична библиотека, предлагаме електронните книги само на носител, на четец. Притежаваме 16 четци, киндали, които предимно върху тях са заредени книги, които ние сме закупили от Амазон. Книгите са повече на английски език, тъй като четците са ни дарени и по волята на дарителя не можем да инсталираме на тях книги различни
от легално закупени от Амазон. Това беше волята. Така че при нас даването на електронни книги на читатели е малко по-специфично, тъй като ние не предлагаме книги на български език електронни. Сега по време на пандемията се установи, че читателите имат въпиюща нужда, извинявам се за този глагол, от електронни книги, тъй като ние бяхме затворени известно време, знаете, и хората не можеха да идват до библиотеката, за да си вземат литература. Тогава ние решихме въпроса по друг начин, с едни заявки и така нататък, но да не влизам в такава фактология. Аз съм готова да работя по темата с електронните книги и по-специално с частта, това, което каза Камелия, което те се опитват да правят, с частта да бъде изяснено как може книгите да бъдат даунлоудвани на устройство на читателя, за да може той да си ги ползва и наистина да няма нужда от физическия носител четец, както е при нас в момента ситуацията. Така че това е опита, който аз мога да ви споделя към момента с електронните книги. Благодарим на госпожа Калчева. Сега Велизара Добрева. Или първо в единственият директор техник се включи веднага. Има ли микрофон? Добре. Всеки от нас да каже финални думи на тази първа дискусия. Аз смятам, че ние сега започваме сериозния разговор за това как издатели и библиотеки да осигурят достъп до електронно съдържание в бъдеще на читателите в нашата страна. Така че моля Виктория Бисерова за заключителни. Аз мисля, че вече съм я спечелила за групата на преговарящите. Да, вътре съм в групата. Благодаря, че изобщо се започна тази дискусия. Мисля, че е точното време да започнем работа и много по-рано от 3-4 години да имаме резултат. Мисля, че така петилетката ще я вземем за 2 години. Надявам се, защото всичко показва, че нашите читатели имат нужда от това и ние трябва да отговорим на техните очаквания и на техните нужди. И ако тази пандемия, според мен това е най-доброто, че насилствено ни вкара в 21 век, защото до сега си бяхме в 20 век, така че с бързи крачки трябва да продължим напред. Петлю? Аз съм абсолютно съгласен и е изключително важно да започнем тази да създадем неработна група, мразя тая дума, но платформа, която да обедини издатели, писатели, въобще носителите на правата, библиотеките също така, но е много важно да не забравяме, че в крайна сметка двете групи имаме и общ интерес, и отделни интереси, където, колкото и съжалявам, че трябва да го кажа, държавата е много важен арбитър в този процес. Защото, както отбелязахме, библиотеките със сигурност нямат възможност да отговорят на каквито и да било финансови очаквания от страна на носителите на правата. Така че това е разговор, в който държавата е задължително да участва, за да поеме своята роля в наистина решаването на този основен казус.
Така че нека да започнем от сега, още от самото начало на следващата година, този разговор да се проведе на институционално и на ниво да бъдат излъчени представители на всяка от заинтересованите страни, за да може наистина да се възползваме максимално добре от кризата, която всички знаем, че означава и възможност да направим това, което не свършихме през последните 15 години. Александър Петров. Да кажа нещо. Да кажа. За първи път тази година призна, че знае какво е това електронна книга, като успя да приравни ДДС-то на електронните книги с ДДС-то на хартиените. Благодариме за това. Вече знаем, че съществува за държавата електронни книги. Ще очакваме, може би, след следващите избори, едно Министерство на културата да покаже отношение към тях доста по-сериозно и да влезем в ролята си на активен участник в процеса на развитие на това нещо. Гами, ти искаш ли да кажеш нещо? Да. Не. Госпожа Добрева тогава, ако иска... Можем ли да чуем преди аз да Аз исках да спомена само две неща. Първо, при спазване на дори настоящият закон за авторското право, биха могли да се въведат няколко модела за електронни книги и аудиокниги, т.е. дигитални книжни продукти за отдаване в библиотеките, но при спазване на закона за авторското право. Това, от което мога само да споделя от издателския опит, е, че по ред причини огромна част от американските автори отказват да дават права върху своите книги за стриминг услуги за електронни книги и аудиокниги, така че трябва да бъдем внимателни, ако тръгнем в посока стриминг, дали ще можем да осигурим огромното разнообразие на книжна продукция, която се предоставя, защото доста автори не предоставят права за стриминг услуги, само за даунлоад. И накрая бих казала, че задължително, особено когато се касае за библиотеките, участието на държавата просто е задължително. В края на краищата тя се грижи за държавните библиотеки, така че аз много ще се радвам в тази дискусия, изключително активно и не само активно, ами водещо да се включи държавата, защото има доста задачи, които стоят пред държавата и като грижи за българските библиотеки, и като разписване на доста промени в закона за авторското право. Така че държавата ни трябва задължително. Благодаря на госпожа Добрева, благодаря на моите гости на форума Библиотеките днес, умения за 21 век. Да, ние всички сме отговорни пред това да преодолеем колкото се може по-бързо изоставането. Аз обичам статистиките и ако сте гледали последния индекс DESI, България има едва 3% достъп до цифровизирано съдържание. Тоест ние сме в голям дълг на потребителите и съответно имаме голямо изоставане, а живота става все по-динамичен и ни налага ние да се опитаме с общи усилия. Надявам се, че днес поставихме началото на този диалог. Аз бях поканила представител на Министерство на културата, който не можа да се отзове, но се надявам и си обещавам, че в следващата среща, която ще направим аз април и май месец обикновено ги разглеждам като месеци подходящи за разговори за книги четени грамотност, да си говорим за електронните книги, да си говорим за аудиокнигите и да работим заедно, така че да изработим механизми, които да осигуряват този достъп. Благодаря ви и се надявам да продължим разговора. Сега за всички хора, които колеги от страната ни гледат онлайн, ще направим кратко прекъсване от 10 на минути, максимум до 15, за да можем да се подготвим за връчване на 4-те годишни награди на Фондация Глобални библиотеки България. Те са в 4 категории.
медия с национално покритие, медия с регионално покритие, публична институция и спомоществовател. Останете след 15 минути с нас, защото има много интересни номинации и ще видите изключителни практики. Благодаря ви!